Айде скачи, за да излезеш на камерата, да скачи. Скъзам, да мокриш хора. Ива? Ето сега вече можеш да скачеш, хората минаха. Скачай, скачай, Фок. Скачай. Скачай ли? Скачай, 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 скачай. Още скачай. Айде скачай, защото сега слушай тока на телефона и край. Не пипай обаче. Айде скачай за всички сила. Айде последно скачам. Последен скок. Айде.